Здравейте, приятели! Аз съм Каролина Дичева и имам удоволствието да бъда водеща на Фолклорна трапеза. Това е предаването, което всяка седмица в рамките на 60 минути ви дава кулинарни предложения или ценни съвети за здравословното хранене. Днес ще ви предложим няколко рецепти за летния сезон. Правим това в началото на юни, за да сте подготвени с поне няколко интересни и полезни рецепти, с които да посрещнете летния сезон. И така, без изключение всички специалисти по храненето твърдят, че е най-добре човек да се храни с продуктите, които предлага сезона. Ние от Фолклорна трапеза поддържаме тази теза и ето защо решихме да посветим цял един брой точно на лятното меню. Много неща сме ви приготвили за днес, но първо естествено ще започнем с музикално изпълнение. Дълги години знам, когато през големите неги искат хората да се разхладат, слагат си киселинка с пресен лук и кесън и водица студена, пипер. Оцет и сол се слага накрая, някои обикнат и зелен боб. Те вече са готови, слагаме кесън и лук и китка магданоз, нека се попарят и те да отмекнат. И го вкусяваме вечни с оцет и олио. Колко оцет и колко олио? Ами около, зависи и от порцията, колко много си правила, но около 100 грама оцет и малко по-малко сол, деланици. А яс ти е студено или топло се яде? Студено. Студено се яде, е по-хубаво, отколкото топло. Но много е вкусно. Лятно време, особено големите неги, само с това мой да се наеде и шляп. Магданоз. Накъсваме го. Накъсваме го наситно. Готово е яденето. Може и топло. През зимата, когато нещо не си добре, температура дига нещо, направи си киселинка. Не ти се яде. Направи си киселинка, не ти се разяде всичко. Всичко се разяда. И оздравяваш? Да, оздравявам. Температурата сама. Киселина. Необходими продукти. Сушени червени чушки 7-8 броя. Вода 1 литър. Пресен чесън 7-8 стръка. Магданоз 3-4 стръка. Оцет и сол на вкус.
момче рече, моме, добро вечер. Она кажело, до не е вечер, не е вечер, еле пладне мина. А я нищо не съм сработила, ни съм луку момко допрашила, ни пиперу съм си навадила. Ойде море код момата, навади я луку и пиперо, слънце, зайде мори мрък на вечер. Тогай момче мома проговара, мори моме млада и любава, яка косме ни е баш прилика, айде двама да се ожениме. Поседала кола, гърца мориона заспа. Откарая момче на дворове, пая буди им кротко дума. Стани, стани, мори крото ягне, да си видиш сме кури, сме кърва. Леле, да ме вземеш, нека да сме леле живи и здрави, а от Бога деца и богатство.
лятна манджа с джанки. Това е рецептата, която предстои да видите, уважаеми зрители. Ще я приготви Корнелия Александрова. Каква е историята на тази рецепта? От кого я знаете? Не мога да се спомня вече точно от кого, защото във всяка къща при нас почти се прави, във всяко семейство. Традиционна, пролетна, когато излезе зеления лук, ето, използваме зелен лук, когато излезе пресния лук и джанките. И вече може да се готви. Да, да. Приготвяме. Зелен лук ни трябва, магданоз, шепа ориз, джанки и малко домати. В случая ползваме домати от консерва, защото в градината още няма домати, рано е. Обилно количество лук. Да. Колкото повече, толкова по-добре. Точно, точно, точно. Точно. Сега. Вероятно ще трябва олиото. Да. Олио ще сложим. Напукна кризата, колкото повече олио, толкова по-хубаво, защото яденето, да, яденето е постно. Не е необходимо да чакаме маслото да загрее. Използвате и зелената част? Да. Много. Вече зелената част може малко по-наедро да се нарежи. Не се сгъстява тази манджа? Не. Не с брашно? Да. Не. Вероятно и тя, като всички летни гозби, става бързо. Да, бих споделила нещо, понеже казах ти, не се сгъстява манджата. Преди много години подобна такава яхница, една бедна женица казва: ами аз имам толкова деца, за да стане по-много яденето, забърквам малко брашънце и става повече манджата. Нали? За да се изхрани семейството, жените, как да ви кажа, чудеса са правили. Какви други летни гозби са сред най-разпространените във вашия край? Какво друго готвите през лятото? Значи, има една друга манджа, която в бяла и казват яйца с перца. Пак точно по той време. Кокошките сега снасят много, в градината има много зелен лук, прави се така, запържва се зелен лук и червен пипер, пак тъй малко доматянци, обаче да бъде редичко, водичка и се чупват яйчицата вътре, като яйца на очи. Баба правеше едно друго ядене също с яйца, във фурната обаче. Пак зелен лук, ориз, червен пипер и слага го да се пече във фурната. И когато ориза вече на бъбни, изважда тавичката, прави с една лъжичка гняздо за яйчицето и щупва яйцето. Връща се за малко в фурната, докато се стегнат яйцата и става много хубаво ядене, бързо. И засищащо. Нали? Какво са носили на къра хората? Овчарите на полето? За ядене. Жатварите? За ядене, да. Ами по това време на годината, знаете, времето вече се затопля. Храната, готова храна вече не се носи. Носят повече суха храна. Варени яйца, парче сирени, прясно, примерно, или поотлежало. Май месец вече животните се излизат на паша, агнетата са отлъчени, козленцата също, има млекце, може да се прави сиренци. И главно това е хлебец, сиренци, яйца, лук, парче сланинка, лук. Това, което има. И бакела със студената вода, която, нали, държи хладно
държи водичката студена. Един жатварски таратор. Популярен ли тук? Знаете ли за него? Да, да. Жатварски таратор. Значи, баба казваше през лятото, тя ми разказвала, аз не съм виждала, с чесън. Щуква чесън, тогава няма краставици. През лятото солчица, чесън. Някои слагат лищета, салата, нали, в това. И тераторче каза, сърба ми, и тъй каза да вземе огъня. Да, да, да вземе огъня. С джанки съм чувала да правят таратор. Може, те са киселички, да, да. Киселички също разкарват. За голямата жега. Баба ми разходящи. И друго. Сутрин казва, издоим козичката, подквасвам млякото и го слагам в гарнето. И гарнето го слагам в каруцата. За гъна го казва в чергите. И като отидем на полето, Работим и като бутнем млекцето готово и ядат там, да. Ето започна леко да омеква, нека хубаво да омекне лучица. Като гледам продуктите, пак ще напълним тигана. Да. Една поговорка има, казва, докато хартиса не стига. Да. Трябва да хартисне. В това ядене зелената подправка е само магданоз, няма копър. Може ли ориза да се замени с булгур, например? Пробвали ли сте? Не съм. Съм пробвала. И баба така го правеше, нали? Съм запомнила с ориз. Възможно е, когато не е имало. Аз, например, съм чела, че една от храните на българите, преди да влязат картофите, тук и да се отглеждат по нашите земи, са били кестените. Кестените, питомния кестен. И действително, че в някои краища на нашата страна още се отглеждат кестените. Дори... Прашно се прави от кестен. Да, мисля, че в Сопот беше, сме минавали по улицата, по тротуарите отвънка, хората имат кестенови дървета. А младите в днешно време харесват ли ги тези ястия? По-старите. Харесват ги. Харесват. Няма начин да не го. То е вкусно как. Вкусно. Друг е проблема, нали, ако не може човек да яде пържено нещо, диета, нали, стомах, нещо, ако има проблеми. Нали? Тогава пак има начин как да се направи. Ще се направи печено във фурната и пак ще стане. Да. И пак ще стане. Абе, тук са се нашите български храни, български зелени и винаги стават вкусни. Сега. Солчица. Ще сложим. И червен пипер. Червеният пипер ми изглежда домашен, така ли? Домашен е. Домашен, само че и в производството на червен пипер сме включили усъвременяване. Мелим го с съвременни средства, да. Да. Значи малко по-едър. Да. Сега ще сложим и една шепа ориз. Ето още малко. Да се зачерви. В миналото хората са готвили с много малко мазнина. Икономиствали са мазнината. И
И то май дойдоха такива времена, че и ние сега. Сега се налага да правим също. Оризеца. Ще разбъркаме мъничко, както се казва по-български, да са кавърди са ориза. Вероятно доматения сос и джанките накрая. Да, да. Сега ще налеем водичка, за да може оризица да набъбне. На око и ако трябва, после ще долеем пак. Или как беше? Щипка сол, шепа захар и на око. Сол на вкус? Да, сол на вкус. Изчакваме. Да, изчакваме сега малко да поври. Преминаваме към финалния етап на рецептата. Какво остана да добавите? Остана киселажа, джанките и доматите. Да, ориза. Ти напълно готов. Ами, ето го, поумекна ориза, поумекна. Не е напълно готов. Джанките. И доматите. Както предположих, напълнихме тигана. Да. Да. Даже трудно разбъркваме вече. Така. Сега ще поври мъничко, да омекне и ще нарежем магданоза. Тук като ври, ще си приготвим магданоза. Без магданоз една лятна гозба не може да, да мине. Да, подправката. При това обича, обилно количество. Обича да казва моя мъж, манжичката каза, подправката я прави. Така е. Да. Успявате ли да поддържате групите в читалището? Две години в пандемия. Да, беше труден период, но... За всички. За съхранихте ли? И за нас беше трудно. Съхранихме ги. Намали се числеността. Имаме... Някои се разболяха. Има някои загубиха членове от семейството. Нали, но... Понамаляха. Децата пораснаха. Някои от тях се ожениха. От момиченцата. Но за сега продължава дейността. Живота се връща. Възстановихме с спонсорството, с помощта на общината. Възстановихме още две белянски песни, автентични. Направихме инструментали на песните. И децата сега ги учат. Надявам се скоро да ги чуем. Да, дано. Трудно. По-мъничко са дечицата, обаче имат желание. Учат ги. И дано остане нещо дори след време да си спомнят, да кажат, ето ние учихме, ми спомним, тъс песен сме я учили или сме чували. Това е достатъчно, как да ви кажа, като резултат. В едно с по-трудни песни. Ако има грижата да събира тези песни, да ги съхранява... Значи, имаме към нашото читалище група за автентичен фолклор. Групата около 30 песни наши.
харцойски, белянски, уникални, бих казала. Мисля, че три песни бях предоставила от тях. Петър Кирилов в Попово издаде такава книга с северняшки песни, нотирани. Така че и там има публикувани три песни от нашите автентични. Сега, благодаря. Не, че се пазят в репертуара на състава. Да. Пазят се в репертуара на състава, изпълняват се и на Копривщица с обичаите, освен песните, има обичаи. Имаме и ръководителката на групата Милена Колева изпълнява и речеви фолклор, така наречените белянски лакардии. Кой обичай най-характерен за Бяла? Имате ли такъв, който да ви преди години? Преди години групата е възстановила един обичай, наречен бразая. Бразая, в който по заговезни се прави и маскирани хора ходят из града, влизат от къща в къща. Там има точно определени такива митични създания, които са като магари обличат двама човека, загъват го с черги. Има точно определена песен, която се пее по време на обичая. Това беше възстановено. Също така интересни са белянските сватби с баба Дочка, която гостува на вашето предаване. Тя е много изкусна разказвачка и най-важното, помни много неща от нейното време. Необходимо е, трябва да запишем, за да останат за поколенията. Да. Време ли да добавите Магданоза? Ще добавим, почти готово вече. Ще добавим Магданоза. И както казват старите жени, като крукни малко и е готово яденето. Ето. Ето кумбулките. Изглеждат готови. Джанките са вътре. Те придават не само киселина на яденето, те придават и аромат. Когато са по-зрели и се направи компот, дори само от джанки той има чуден аромат. Те, че придават и аромат на яденето. Потвърждавам, уха е доста апетитно тук. Мисля, че е готова. Да призовем младите домакини да опитат и от старите гозби и ще се уверят колко е вкусно и разнообразно. Сега е моментът, уважаеми зрители, да си запишете необходимите продукти, ако искате да се приготвите вкъщи тази лятна манджа с джанки. Лятна гозба с джанки. Необходими продукти. Зелен лук, 2 връзки. Доматен сос, 200 мл. Ориз, 1-2 шепи. Джанки, 1 шепа. Олио, 100-150 мл. Магданоз, 1 връзка. Червен пипер, 1-2 чайни лъжици. Сол, 1-2 чайни лъжици. Селошка жари, дой доля, мари стой, не легюче цъхнало. Да сбират момци, войводци, мари стой, не легюче цъхнало. Тежка кирия, да карат, мари стой, не легюче цъхнало. Иван нас
Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 20-то юбилейно издание. Очакваме ви от 19 до 23 юни 2024 година в българските черноморски градове Китен и Царево. Заповядайте на брега на Черно море и в прегръдките на Странджа планина. Добре дошли на всички музикални деятели, инструменталисти, певци и танцори от цяла България и от целия свят. Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Шампионатът на Стария континент. 16-то издание на фолклорния форум ще се проведе от 26 до 30 юни 2024 година в Несебър, Поморие, Свети Влас, курортен комплекс Слънчев бряг. Заповядайте в едни от най-красивите селища на българското Черноморие и покажете майсторство на сцената. Спечелете високи отличия и телевизионна слава. Нека заедно да съхраним фолклорното изкуство и изградим приятелства за един по-добър свят. Световен шампионат по фолклор World Folk. Шампионатът с най-висок ранг от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали EAF. 14-то издание на Световния фолклорен форум ще се проведе от 28 август до 1 септември в българските черноморски селища Несебър, Поморие, Свети Влас, курортен комплекс Слънчев бряг. Вокални формации, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от всички възрасти и от цял свят отново ще се превърнат в радетели за мир в планетарен мащаб. Заповядайте! Черноморски забор Еврофолк – едно от първите и най-колоритни събития от музикални празници Еврофолк. 21-то издание на фолклорния форум ще се проведе от 4 до 8 септември 2024 година в две от най-живописните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Заповядайте! Покажете таланта и любовта си към фолклорното изкуство. Завладейте сцената, но и сърцата на публиката и телевизионните зрители. Станете част от 21-я Черноморски събор Еврофолк. Очакваме ви! Уважаеми зрители, следва да видим една много интересна рецепта от село Драгановци – сборенка. А защо сборенка? Защото всичко се събира, след като се всеки от продуктите се работи сам за себе си, всичко се готви по-отделно и накрая всичко се събира заедно. Това е сборенка. Много стара рецепта от моята баба, я знам като и моите колежки, които казаха, ама може би сега в съвремето има, тогава са нямали фурни и не се е печало, а сега в по-ново време, след като съберем всичко, запечем отново на фурна, напоследък. Малко сме така станали по-модерни, защото се споява по-добре. Да ни се представите само за нашите зрители? Да, се казвам Рушка Пейчева, балканджийка съм, корена ми от тука, майка ми от Драгивци, баща ми от Гъбени, точно балканджии. И съм на 65 години. Да сте жива и здрава още дълги години. Благодаря, старая се да предавам това, което знам и което мога на по-младите жени и момичета от групата за автентичен фолклор към всички приятели и познати. Сега, за тази рецепта, тя не е толкова бърза. Малко по-бавно става и затова ще използвам повече готови неща, но тя си има тънкости, като всяка хубава рецепта. Значи, за нея са нужни следните продукти. Патлажан, тиквички, печени чушки, червени домати. Тоест почти всички зеленчуци, които са в градината. Червен лук за доматения сос, магданоз, може да се сложи малко риган, може да се сложи и чубрица прясна и задължително чесън за доматения сос, задължително чесън. Характерно за тази гозба е, че тя е силна, като много витамини, има мазнина, нали? Всичко се пържи и затова първо отнема много време, но е много силна като храна. И се прави точно когато са Богородичните пости.
Тогава не се еде мляко, сирени, яйца и така нататък, а тогава се жъне, тогава се вършее и тогава хората трябва да имат сила. И затова жените, поне веднъж в седмицата, бабите са правили това, тази гозба, нищо, че им отнемала много време. Добре, може да започвате. Така, значи вземат се тиквички и тиквичката не се реже на кръгчета, както ние си знаем, тя се реже на филии. На филии. Ето така. И после с ножа се реже на филии. Да разберат, драгите зрители, как става. По същия начин се прави и с пътлажана. Той не се реже на кръгчета, а се реже на филии. Хем по-бързо става, хем след това като се реди, трябва да се нареди, затова е сборенка. Събираме ги, гледаме долу-горе, ето такава дебелина и тези и така. След това ги потавяме, както знаем, в брашно и ги пържим. Нищо, до тук нищо сложно. Нашите са предварително изпържени. Да, нашите са предварително изпържени, тези просто ще ги сложим да покажем, че се пържат. Там ще сложим доста олио. Чушките ги печем и белим, но в самата сборенка ги режем на ленти или ги късаме. Затова сега ще махна тези продукти от тук и ще започна да събирам сборенката, след като ви покажа и как се прави доматиния сос. Домати, първо запържваме малко лук, слагаме чесън, изваряваме настърганите домати, слагаме и всичко това го варим до сгъстяване. Прибавяме магданоз към доматиния сос, миродийка малко, чубрица и ако има риган от узана, да сме си изсушили, ще сложим. Като нямаме, може и без риган. След това взимаме един голям гювеч и най-отдолу, сега ще донесе доматения сос. Така, това е сборенката. Всичко се прави отделно и се събира. Най-отдолу винаги слагаме пътлъджана. Най-отдолу. Слага се пътлъджана, като се нарежда. Така, че да покрие дъното плътно. Не се месят продуктите, т.е. пътлажан, тиквички да се редуват. Не. Всичко се слага по-отделно. Слага се по-отделно, да, задължително. За тази рецепта са нужни точно 3 такива пътлажана. Може малко, ако са по-големи, 2, ако са по-малки, 3, 4. Какви други рецепти знаете от вашата баба? Казахте, че от нея сте научила тази рецепта. Ами, какви други рецепти? Ужур-бужур правеше купривена каша с... казва се на изварата в Габровския район, се казва и шумик. От биволско мляко бита. Правеше пълнени чушки с боб, които аз правя задължително на всяка коледна вечер. Много интересна тиква правеше с сини сливи, готвеше говеждо с сини сливи. Сега малко не се готви така, но ние имахме сушило и си сушахме сини сливи. И толкова много рецепти знам с сини сливи, но не е момента, те се готвят през зимата. Сега слагаме
След патлажана? След патлажана слагаме много леко. Много леко от соса. Много леко от соса слагаме. Колкото да... Така. После слагаме чушки. Нареждаме чушките. Може да се пръснете така. Спокойно. И червени, и зелени, каквито дал Господ в градината. Много цветна гозба ще стане. Много цветна, защото има и шарени, и така, грехота е соса да се изхвърля от чушките, нали сме си габровци. И пак слагаме малко от доматения сос, но много не оставаме повече за отгоре. Защото трябва да се покрие отгоре с... Така. Плюс това, точно тази гозба може да се занесе и на нивата. Защото няма нужда да се топли, няма да се разплиска, не е чорбесто, а дава сила. И най-отгоре поставяме тиквичките. Тиквичките са дошли в България малко по-късно и може би за това нашите баби са ги оставили на последно място да покрием, защото по-рано било само патлажан и чушки. Така, поставяме и най-отгоре, разбира се, вече слагаме самия доматен сос. Трябва да покрие изцяло гозбата. Лесно изглежда така, ама отнема страшно много време, защото всичко това трябва да се приготви по-отделно. Но нищо сложно като... Много красиво изглежда. Да. Това е нашата сборенка. Тя по-точно е от Драгиевци. Драгиевци е старото село, дето се слезе хората на Драгановци. И е част от най-старото село, изгорено от турците, наречено Дъскотна. Но за тия неща някой друг път. Това е нашата сборенка. Вижте как изглежда. А пък надявам се, че ще се оближите и пръстите, като я опитате. Така ли се консумира ястието или има нужда от допълнителна топлинна обработка? Ами някога бабите няма ли фурни? Нали, така го правят и го носят на полето. А пък казах ви, ние сега това го слагаме в... Може да се сложи във фурната и да се спои. Едно запичане допълнително да стане за много малко време, не да изгаря, за малко време, но да възврат всички аромати заедно, за да могат да се смесят и да се получи букет. Много ви благодарим за тази рецепта. Сборенка. Необходими продукти. Чушки 10 броя. Патладжани 3-4 броя. Тиквички 3-4 броя. Домати 5-6 броя. Кромит лук 1-2 глави. Сол, магданоз, чесън, прясна чубрица, черен пипер на вкус. Олио 100 мл. Уважаеми приятели, надявам се, че и днешния брой на Фолклорна трапеза ви беше и полезен, и забавен. Показахме ви три летни рецепти. Сега обаче се налага да се разделим. Ще завършим с виртуозния танц «Пуста младост» в изпълнение на ансамбъл «Зорница». Хореографията е на Емил Генов, а музиката на Данаил Тотев. В
фолклорна трапеза може да гледате отново следващата седмица, когато ще говорим за Спасов ден. До тогава! Stop.